Настанете се удобно, с длани до тялото, обърнати към тавана. Приберете брадичката към ямката, така че гръбнака да е в права линия от опашната кост до върха на главата. Затворете нежно очи. Почувствайте допира на тялото си с земята. Позволете на дъха да стане бавен, плавен, естествен. Вдишай и издишвай. С всяко вдишване приемаш спокойствие. С всяко издишване освобождаваш напрежение. Вдишваш и издишваш. Насочи вниманието си към стъпалата. Представи си как с всяко издишване от тях изтича умората. Сега внимателно се премести нагоре и насочи вниманието си към пръстците, коленете, бедрата. Почувствай ги леки, отпуснати, свободни. Дишай и освобождавай. Нека отпускането обхване корема, гърдите, раменете. Всичко, което е било натрупано, стягане, напрежение, болка, се разтваря и отпуска. Изглаждат се линиите на лицето, на челото. Клепачите са обгърнали очите, отпуснати. Цялото тяло е спокойно и леко. Представи си сега, че вървиш по пътека в красива гора. Слънчеви лъчи нежно проникват през склоните. Въздухът е чист, свеж, спокоен. Ти вървиш бавно и сигурно. На края на пътеката виждаш малко езеро. Водата е кристална и неподвижна, като стъкло. Приближи се и виж отражението си във водата. Това отражение носи в себе си всички твои минали истории, всички спомени, всички болки и радости.
Може би ще се появят образи, лица, ситуации, които още тежат в сърцето ти. Позволи им да изплуват, без да ги съдиш, без да ги отблъскваш. Просто ги наблюдавай, като облаци, които се движат по небето. Сега си представи, че държиш в ръцете си кошница. В нея събираш и поставяш всичко, което вече не ти служи. Събираш старите страхове, вината, болката, разочарованията, всички онези думи, които са те наранили, всички спомени, които тежат като камъни в душата ти. Когато кошницата се напълни, приближи я до езерото. Погледни още веднъж в нея и кажи на себе си: благодаря за уроците. Сега ви освобождавам. И с едно дълбоко вдишване и издишване пусни кошницата във водата. Виж как всичко потъва надолу, разтваря се и изчезва. Водата става отново кристално чиста. А ти се чувстваш леко. Усещаш лекота. Сега си свободен, лек. Сега си простил. Сега си новороден. Остани в тишината на това освобождаване. Дишай бавно. С всяко вдишване усещай лекота. С всяко издишване празнота, простор, светлина. Постепенно се отдалечи от езерото. Усети как пътеката под краката ти е сякаш по-лека. Навсякъде около теб усещаш лекота. Ти вече не носиш товара на миналото. Ти си свободен да вървиш напред. Повтори мислено: аз съм свободен. Прощавам на себе си и на другите. Освобождавам миналото. Избирам светлина, мир и ново начало.
Сега върни вниманието към тялото си. Осъзнай тялото си. Осъзнай лекотата в тялото си. Светлината в ума си. Лекотата в дъха си. Лекота. Свобода. Простор. Почувствай отново стаята, пространството, в което се намираш. Бавно започни да раздвижваш пръстите на ръцете и краката. Протегни се, прегърни се и си благодари. Когато си готов, отвори очи. Добре дошъл